пройде ги сюжети, ги вътре сака и ги пребройте ги билетите. ССКА също елит, деца родени 2005 година. Начало че. Алекс! Ви тука, ви кава! Ви, Марко! Браво! Излез! Oh.
Така, така стоиме, така стоиме, Алекс, биеш! Ротев, браво! Много добре! Става да се мере до вас, не бързайте! Ати, стой! И! Сега биеме! Всеки до човек, всеки до човека застане, там! Стой, Алекс! Браво, Алекс! Вики, по-смело, Вики! Вики! Води към Алекс Лотев! Е сега! Отстъпвай! Криси, разпри, криси!
Ένα πρώτο τρίτινα, βάλω. Ζαλίτ. Marti, avanti,
Martin! Martin! Ne brzaš! Ne brzame, Marti, sam si, ne dej!
Kostić. Картина, 2-0. Зелик. Zarek, utoczę!
Osten! Да, за пациент, да. Браво,
3-0 за Елит, срещу ЦСКА, деца родени 2005 година.